Избрахме град Добрич, защото компанията присъства вече 9 години на пазара. Имаме успешен бизнес. Изчитаме, че след откриването на магазините в големите градове, сега сме в така наречената втора вълна на експанзия, където ще отваряме магазини в градове, които имат население между 50 и 100 хиляди жители. Избрахме Добрич поради това, че града предлага за нас население с града и региона, което отговаря на нашите критерии и изисквания. Също така намерихме добра локация. Така с наемодателя успяхме да направим взаимно изгодни добри условия. Всъщност това предопредели избирането на Добрич като 19-та локация за LCYK в България. Започваме с 15 служителя. Разбира се, надяваме се, че бизнесът ще се увеличава, което ще означава, че ще увеличаваме и броя на работните места. Залагаме на двете основни предимства, изключително доброто съотношение цена-качество, което имаме на продукта и добро обслужване. Считаме, че политиката ни, която е насочена към задоволяване нуждите на цялото семейство с облекла и аксесуари, предлага възможност на клиентите да пазаруват наистина на достъпни цени на едно доста добро качество. Каква ви е инвестицията? Инвестициите в магазините ни са около 500 000 евро, което включва, разбира се, предимно декорация, мебели, осветление, плюс, разбира се, стоката, което е допълнително, но това е, нали, въпрос на търговска тайна. На каква площ се разпростира магазина? 1200 квадратни метра е търговската площ на магазина, като това не включва складовото стопанство. Добре, че 19-тия град, в който откривате магазин, или 19-тия магазин? 19-тия магазин, града е поред 9-ти. В Добрич има такъв голям магазин и много се радвам като цяло и много неща ми харесват. И познаваш марката и друг път си. Да, защото е като цяло най-големия магазин за дрехи в Добрич и много ще се харесва. Харесвате този магазин, познат ли? Да, от Варна, приятно е да пазаруваме тук, се радвам, че вече го има и в нашия град. Ще се възползвате ли от промоцията днес 4? Да. Това ще направим, ще се възползваме. Се радваме, че този магазин е в нашия град.